И така започваме с влога. Това е Джил. Say hi, Джил. Hi, Джил. Сашо. Hi, Сашо. Hi, Сашо. And hi, Петя. Тръгнах вкъщи. И сега сме по магистралата към Кърция. Първа спирка за днеска ще бъде Метеора, където ще спим до вечера. Ще разгледаме манастирите, всичките красоти, които са там. И след това заминаваме за Левикана, където ще сме доста време. С много малка сладка кола сме, всичкият багаж е отзад. Може би имаме прекалено много багаж за 10 дни, но... Oh well. И така продължаваме напред. И ще се включим отново, когато има нещо интересно. Нали, Мумо? Къде отиваме, Мумо? Левикана. Стигнахме на границата, обаче има огромна опашка от коли и сега чакаме, за да минем и да сме в Гърция. Ще видим колко ще чакаме. Видяхме първото море и всичките сукуми. В момента пътуваме надолу към Катерини. Аз съм невероятно възхитена всичките сукуми или олеандри, които са навсякъде по магистралата. Се опитам да снимам. Наближаваме първата дестинация на нашето пътуване или Метеора. Тази вечер ще спим в Калапака. Утре сутринта ще разгледаме манастирите и след това заминаваме за Василики, което е в остров Левкада, в Йонийско море. Сашо вече е доста изтощен, според мен, като шофьор. Чил спи. Аз спах, може би, 3 минути и половина. И още за цели ден сме били в колата. Как се чувстваш, Мум? Така, нямам търпение да слезем и да се разтъпчим и да видим какво ще видим всъщност. Пристигнахме в Калампака, където всъщност е Метеора и се настанихме в нашия хотел, който всъщност решихме, че ще имаме три легла, т.е. тройна стая. Сега ще ви покажа малко и гледката е най-якото нещо на света. Това са нашите две легла с Александър, там е банята, телевизорче, бюрце и леглото на Джил и излизаме навън. И всъщност ни очакват ето тези невероятни неща, които се виждат пред нас. Един от манастирите на Метеора е точно там. Един от манастирите, който ще разгледаме утре и принципно тази наша улица, право направо след 5 км. Води нагоре в Метеора.
сега се разхождаме в Калапака, тъй като всичките манастири и горе на хлебите са затворени да работят до 4-4.5, зависи от манастирите. И в момента се разхождаме. Много приятно градче. Сашо и Джил са пред мене. И сега да ставам малко с кадри от същото виждаме и какво е пред нас. От Калапака за Метеора, като може да видите през прозореца, че скалите са около нас. Решили сме да видим два манастира. Този, който е най-големия, Гранде Метеоро, и този, който е най-лесно достъпен, който се казва Свети Стефан, ако не се лъжа. Сега станахме, закусихме с панакопита и вървим към манастирите с колата, така че ви оставам с кадри от тази невероятна разходка. И сме в първия манастир, който се казва Варлаам. Решихме, че се спрем тук, тъй като се разминаваме покрай него. И той изглежда доста лесно достъпен, т.е. няма 400 стълби, до които трябва да се изкачат, за да се стигне нагоре. Невероятно е, цялата гледка е невероятна. Абсолютно не мога да повярвам колко е красиво и как са ги строили тези манастири. В шашан, не мога да говоря, толкова е грандиозно и страхотно и... Оставим ми с малко кадри, защото това, което виждам пред мен е величествено. Пътниците ми казаха, че трябва да съм с затворени обувки, не съм с затворени обувки, които... И с чорапи. Единствените затворени обувки, които аз имам, всъщност са моите гуменки и изглеждам ридикулозно в момента. Икс!
време за втория манастир, който се казва Мисче. Това е големия метеор, който е най-стария и всъщност оригинален първи манастир от целия комплекс метеора. Много е, не мога да опиша с думи колко е красиво наистина. That's kind of creepy. Wow. Yeah. Wow. We're done. Всъщност на български. Готови сме. Разгледахме Гранде Метеора. Много е слънчево. Ако мога да дам съвет, ходете на тези манастири сутринта и гледайте да не е 38 градуса, тъй като е убийствено. Но абсолютно си заслужава и стълбите, и катеренето. Гледките са вдъхновяващи, грандиозни, много, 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 много хубаво. Това е манастира Света Троица, който е най-трудно достъпния, тъй като си е на самостоятелна скала и е около 400 стълби надолу, т.е. слизаш надолу, надолу, надолу и после кацваш нагоре. Невероятно е. Това е едно от най-невероятните места, които съм посещавала някога. Страхотно е. Невероятно. Това е манастира Свети Стефан, който е най-лесно достъпният, тъй като няма стълби. Но има супер много хора. Решихме, че така и така сме тук, ще влезем и в последния манастир Свети Стефан, тъй като се влизаше само по едно малко мощи, т.е. няма стълби. Ох, търся зяка. И ще го разгледаме, той не е много голям. Отново трябва да сложим пули. Т.е.
Ако идвате към манастирите, задължно трябва да сте с тениска и пола или дълга рокля, или ви дават да се увиете с нещо като престилка. И друг съвет, който мога да дам, е да си носите вода и задължително нещо на главата, тъй като им чувствам, че главата ми ще експлодира от слънцето си малко, тъй като много слънчево днеска. И така, продължаваме да разглеждаме и може би след малко като приключим, вече наистина ще сме по пътя за Левкада. Страхотни гледки. Това е града, в който спахме вчера. Целият се вижда отгоре. И нататък е долината на реката, която всъщност е формирала тези невероятни скали. На която не знаем името, но в последствие ще го... Ще го напиша сега, как се казва тази река. Сега си влизаме в колата и заминаваме за Левкада. Така че следваща спирка, океана, морето, плажа. Все още не мога пия коктейли, но нещо студено, вкусно и грандиозно. Това ни е невероятната кола, с която се движим. Така че качваме се на колата и заминаваме.